артериите, които постепенно ги запушват и водят до тежки инфаркти, инсулти, ослепяване, ампутация на крайници и така нататък и така нататък. Така че важното е да гладуваме така, че да изкараме отровите от тялото си. Не изобщо да ослабнем някакви килограми. Ако правиме ослабване, като едем само животински храни, каквито системи имаме, Дюкани и Аткинс, тогава ослабваме, защото животинските храни не съдържат никакви въглехидрати и така отслабваме и то много може да отслабне, но след това сме изключително много болни. Обикновено завършваме, ако сме тъпи и упорити и дълго време правим тази диета, така наречена диета, всъщност завършваме живота си бързо-бързо от инфаркт, от инсулт, от редица тежки болести, поради това, че животинските наситени мазнини запушват нашите артерии. Единствено, рибата има и наситени и ненаситени, така че риба от време на време